И това беше всичко, което исках да ви разкажа за неолита на територията на Казанлък и региона. Здравейте! Аз съм Ибрахим Брямов, трети курс специално софтуерни технологии и дизайн в Пловдивския университет. Днес ще си поговорим за неолита в България, или по-точно за неолита в Казанлък и региона. Ще си поговорим за това каква керамика от тогава може да се срещне в историческия музей в Казанлък. Ще разгледаме какво представлява мегалита над Бузовград. Нека започваме! Като цяло, новокамената епоха на Балканския полуостров обхваща периода от горе-долу 6000 до 4000 година преди Христа. Това е времето на първите отседнали земеделци и скотовъдци на тази територия. В Казанлъшката долина първите данни за живот са именно това време. Като цяло тези данни варират под формата на различни съдове и керамични произведения, които хората по това време са успели да направят. Сега ще ви покажа няколко снимки, на които може да видите различни съдове от сорта на. Тук ще видите керамичен съд от култура Караново 1. Тук ще видите антропофичен керамичен съд от култура Порто Караново. Тук може да видите мраморно торсо, а тук култова масичка от късния неолит, керамичен съд от късния неолит, лъжички от кост, амулет от кост. Тези интересни находки, както и много други, могат да се срещнат в историческия музей в град Казанлък. Сега е време да си поговорим за мегалитът над село Бузовград. Също така е познат с имената Врата на богинята майка, Бащин камък или Бубака. Това е древно светилище, което датира от късния неолит. Някои хора, включително и аз, се чудим как хората по това време са успели да го изградят. Както може да видите, мегалитът представлява скална структура под формата на обърнат триъгълник. Изграден е така, че слънцето попада в този прозорец при залез. Повярвайте ми, много е красиво и си струва да отидете. Според предположение на археолозите в околността се очаква да съществува некропол наблизо, но такъв не е открит. В този район през 2006 година е разпръснат праха на, забележи, драколог Александър Фол. 3 години по-късно е поставена плоча в негова чест. 4 години след това мегалитът е обявен за природна забележителност. И това беше всичко, което исках да ви разкажа за неолита на територията на Казанлък и региона. Насладихме се на красотата, която съществува още от 4000 година преди новата ера. Надявам се, ви е било интересно и сте научили много нови неща. До скоро!